Защо истината винаги води до разделение? Хората често казват, ако нещо е от Бог, то трябва да обединява. Но Библията казва нещо много по-неудобно. Истината първо разделя. Не защото е зла, а защото е ясна. Исус Христос казва думи, които днес почти никой не иска да чуе. Не мислете, че дойдох да донеса мир на земята. Не дойдох да донеса мир, а меч. Не меч от омраза, а меч, който разделя истината от лъжата. Истината не търси компромис. Тя казва, това е пътят. А светът иска всички пътища. И точно тук започва разделението. Защото истината не казва, прави каквото чувстваш. Тя казва, отречи се от себе си. И това боли. Истината разделя не хората от хората, а сърцата им от илюзиите им. Когато Исус говореше, някои го следваха, а други искаха да го разпнат. Същата истина, две реакции. Библията казва, Словото Божие е живо и действено, по-остро от всеки двуостър меч. Мечът не създава раната, той я разкрива. Затова истината не може да бъде неутрална. Тя те постави от едната или от другата страна. Светът иска послание без изискване. Христос дава истината с цена. И когато кажеш истината днес, няма да бъдеш просто несъгласен. Ще бъдеш отхвърлен. Не защото мразиш хората, а защото не потвърждаваш лъжата. Но Исус никога не обеща одобрение от света. Той обеща, който иска да върви след мен, нека вземе кръста си. Истината винаги води до разделение, защото тя задава въпроса, от който бягаме. Кой е господарят на живота ти? И в края няма да има много мнения. Ще има истина. И въпросът не е дали тя ще раздели света. Въпросът е на коя страна ще застанеш, когато вече не можеш да стоиш по средата.